Здравейте хора! Днес ще се учим да правим тези две гривни тип рибена кост. Те са много лесни и много хубави. Само ви хареса. Така, първоначално избирате какъвто цвят искате да вашата гривна. Аз ще направя в ето този лилав, не знам виждате ли, цвят. Трябва ви една кукичка. Така, нека да започваме. Така, почваме като взимаме едно ластиче и го слагаме на хикс. После взимаме още едно, слагаме го отгоре и още едно ластиче. С куката или без нея, както ви е по-удобно, взимате от долното ластиче, което е на хикс, и го прекарвате най-отгоре. После вземате и от другата страна и пак го прекарвате най-отгоре. После слагате още едно ластиче и него също го прекарвате най-отгоре. Значи нещо ми се заплете. И другото ластиче също най-отгоре. Така, хора, ето я и цялата гривна завършената. Правите колкото смятате, че ще ви е свободна или удобна на ръката. Сега аз от тук ще взема тези копчалки и ще ги закача от едната и от другата страна. Ето я завършената гривна. Казах ви, че става много лесно и е хубаво. Ще се видим следващия път. До скоро!